Здравейте, драги зрители, байкари и фенове на спорта! Днес сме се събрали за да обсъдим една много важна тема, която засяга трасето Гарвана и като цяло екстремното колезене в Добрич, като за целта сме поканили един наш гост на име. Аз съм Атанас. Атанас Роданов, така бях известен преди известно време в град Добрич. Радвам се, че ме покани, че сме тук и че правим това, което правим. От доста години не съм бил активен в каквото и да е в Добрич, но много съм щастлив, че сега отново имам възможността поне да разкажа какво беше и може би така да дам малко мотивация на това, което трябва да бъде и което се надявам да бъде. Накратко, това е Наско, който организираше, първи се захвана да организира състезанията по екстремно колезене в Добрич. Той дълги години носеше спорта на гърба си, помагаше на нас подрастващите, защото аз съм малко по-малък от него. Всъщност аз не знам ти на колко години си. На 26. Да, 4 години си по-малък. И така сега той е тук, за да съответно да засегнем темите и да отговорим на няколко въпроса. Така, добре, ако искаш, разкажи ни малко повече за историята на екстремното колезене. Как се зароди идеята да направите трасе, как се зароди цялостната история на спорта в Добрич? Честно казано, аз може би не съм така от първите, които започнаха да се занимават с това нещо. Сигурно не съм и от последните. Може би първите така байкари, които аз видях, мисля, че бяха Калоян и Нино и Алекс. Тия три момчета, за мен те така са в моето съзнание поне, са едни от първите, които се занимаваха с това нещо. Мисля, че бях 8-ми клас и тогава Гарвана все още не беше така наречен. Това беше просто част от парка, където имаш по-малко хора. И спомням там на този правия участък, който е точно преди корените. Момчета си бяха направили един скок от паднали дървета. Просто бяха събрали това, което е изгнило, старо, паднало, пръст, камъни, бяха събрали и си бяха направили един скок така, не знам, може би 30-40 см. И ние сме се разхождали там, търсили сме по-скоро някакво единение, може би, с моите приятели. И съответно тия момчета минаха и скачаха като луди с тия колелета, викам, тия не са много добре. Обаче бяха екипирани, спомням си, ризници, каски, това нещо. Да, това тогава беше... Нямаше го, не можеше да го срещнеш така по центъра или където и да е всъщност. И спомням тогава така по-скъпите колелета бяха 1000-1200 лева. И ако имаш такова колело, то значи или си много луд и много запален по този спорт, или имаш много заможни родители, нали? Той сега е. Да, обаче разликата е, че тогава дори да имаш заможни родители, като го вземеш това колело и не се го караше, и го ползваш по предназначение. Ходиш, търсиш всяко възможно бъдърче, всяко тротуарче, всяка, не знам, повдигнатинка на пътя, за да можеш да скочиш с това колело, да го използваш. Това беше готиното. Може би така минах, не знам, 2-3 години след като за първи път видях тия момчета, се запознах с Георги Атанасов. Последствие ние заедно правихме така състезанията, с Иван, с Явор, доста момчета. Така да правихме една групичка, аз още нямах колело или по-скоро имах обикновено колело там, което не беше за маунтинбайк. Така покрай тях аз много се запалих, почнах да ходя да работя при баща ми на 15-16 години. Той ми даваше по 20 лева на ден, аз ги спестях тия пари, за да си купя колело. Успях, купих си с помощта на другите момчета, нали, които повече разбираха от мене. Успях да се сглобя някакво колело. Това преди коя година долу се случва? Може би 14-та, 12-та, 13-та, 14-та година. Преди 10-15 години нещо такова. Над 10 със сигурност. Да. Аз вече 10 години не живея в Добрич, така че може би по-скоро 13-14 години. Да. Са минали откакто аз се занимавах с това нещо в града. Добре, супер. По принципа, какво смяташ, че ви мотивираше да продължавате, мисъл, да се захваните да ги правите тия състезания и да продължавате, защото аз сещам, че в началото правихте даже по 2 състезания, едно пролет и едно есен, не е както продължили по една година. В началото правихте по 2 издания. Да, то може би по-скоро трябва да започнем от там как се зароди идеята въобще да има състезание. Както вече споменах, момчетата Иван и Георги бяха отшли на състезание в Плевен.
което нали, много малко момчета в Добрич така имаха първо финансовата възможност да отидат на друго място. Второ, много малко момчета имаха родители, които да повярват в тях и които да са готови да ги закарат, защото нали, като са на 14-15 години по-трудно се случват нещата с родителите, ако не вярват в тебе. И третото, много малко от момчета имаха способността и опита, нали, за да могат да отидат на състезание. И те отидаха в Плевен, мисля, че беше, или в Габрово и в Плевен, но мисля, че е Плевен. И като се върнаха, Георги винаги е така бил бизнес насочен и ми каза, Наско, давай да направим едно състезание. Ще съберем по 5 лева вход за момчетата. Ще дадем по някоя чаша там тениска за награда и ще изкараме някакви пари. И не само това ми трябваше. Към добре, давай да го направим, обаче всъщност се оказа, че то не е толкова лесно, колкото си го представяхме в този момент. Нали, ние си мислихме за някакви чаши, някакви тениски, мислихме си да има музика от колата на друго момче, който просто паркира така. Да, доста гето. Да. Идеята беше просто ние да изкараме някакви пари. Заради това са заради цялото нещо. И съответно аз вече имах някакви познания поради други неща, които бях правил до този момент. Знаех, че сигурно трябва да уведомим общината заради това, че нали, правим някакво обществено събитие. Като цял процес е доста сложен там с полиция, община и така нататък. Ами да, но ние тогава сме на 15-16 години и тия неща не ги знаем. Да. Но нали, в процеса на всяко нещо, което правим, се научаваме. И подадахме едно заявление към общината. Не знам дали даже получихме отговор, ама за нас беше достатъчно. Подали сме заявление, правим го. Тук да вмъкна, между другото, 2015 мисля, че беше като пускахме такова заявление, като правихме с долата състезанието. По същия начин пуснахме заявление и получихме одобрение около 2 месеца след като се проведе състезанието. Така че явно си продължава тази тенденция с заявленията. Не знам, аз просто знаех, че трябва да подадем такова заявление, за да не стане проблем. Не знаех дали трябва да чакаме някакъв отговор или не, просто подадахме и давай правя състезание. И тогава нали, първото място, на което отидохме така да потърсим някаква помощ и някакви съвети, беше Велорай магазина. И тогава срещнахме много голям ентусиазъм от тяхна страна. Решиха, че ще помогнат много. Спомням си на първото състезание, дадахме каски, цял велосипед, мисля, че бяхме дали. Тя го помня това. Най-различни джърсита, ръкавици, гуми, доста така. Мисля, че наградния фонд беше около 2000 лева, което нали, ние мислихме, че съберем 3-400 лева от вход по 5 лева, ние даваме награди за 2000, нали. Но тяхното условие беше да правим каквото правим без пари. Нали, те искаха да развият спорта, ние тръгнахме с идеята да изкараме пари, но много бързо съгласихме с тях, че самата идея е достатъчно готина и всъщност е много по-стойностна, отколкото 2-3-400 лева, които бихме могли да изкараме, нали? И почнахме да го правим без пари. И всъщност, не знам дали знаеш, добре, че единственото място, в което се провеждаше състезание по маунтинбайк, без такса вход. Няма нито едно друго състезание в България, или поне аз не знам за такова състезание, което да няма такса вход. Може да е 5 лева, но има. Само в Добрич нямаше. Това беше, мисля, че 3 поредни състезания. Повече са не. Ние, понеже го знаехме това нещо, че сте го правили и решихме да го продължим с следващите състезания, също не взимаме точно поради тази причина. Ами не, аз си спомням, че имаше едно състезание, четвъртото, което направихме. Четвърто, аз кога завърших? 2015 може би, на 24 април беше състезанието, ако не се лъжа. Последното състезание, там имаше символична такса от 5 лева. И тя където беше на Комара и Теслата. Точно така. Нали, ще стигнем до там, просто искам да върна малко по-назад, нали, хронологично да разкажем как се случиха нещата. Тогава на Иван баща му работеше в една фирма. Говорихме с него и той успя да уреди малко спонсорство, което не беше нали, пари, но пък беше нещо много важно. Направихме много плакати и разлепихме из целия град. Спомням си как избягах от училище, за да мога да разлепя плакатите. Събрахме помежду с момчетата някакви жълти стотинки, купим една кутийка с габърчета, да можем да лепим плакатите по дърветата. Да. След това засичихме времето нали, на самите състезатели с телефони и една радиостанция. Един стои горе, казва старт, натиска хронометъра и другия стои долу, нали, спира хронометъра, когато състезателя приключи. Бяха станали там някакви грешки, си спомням, но нищо фатално. Като цяло смятам, че състезанието беше доста успешно. Имаше
84 участника на първото състезание, всички бяха само от Добрич. Искам тук да наблегна на мащаба на такъв малък град, който няма терен, който да има някаква голяма денивелация или нещо такова. Колко участници има. Сега тия 84 човека ги сравнете с другите състезания, които са от примерно националните серии. И за да видите просто в какъв мащаб се развиваше преди спорта в Добрич от към деца. Ами, искам да ти кажа, че тези 84 участника, може би бяха от една трета от хората, които караха тогава. Не мога да кажа, че абсолютно всеки един човек, който има колега, който е карал с нас, или покрай нас, нали, е участвал. Имаш много хора, които просто този ден не можеха да дойдат, или пък родителите не са позволили, или просто ги е срам да участват. Много, нали, различни причини имаше, но наистина със сигурност по-малко от една трета от хората, които караха тогава с нас, участваха в това състезание. Това чисто математически означава, че над 250 човека активно всеки ден или там, когато имат възможност, караха колелета в гората. И нещо много интересно тогава, нали, Гарвана така беше една от най-посещаваемите пътеки за каране. Ние много се притеснявахме, че за самото състезание всичко, което направим, ще бъде развалено. Спомням се, там мъкнахме някакви палети от някъде, правихме някакви скокове, обаче за мен състезанието, нали, то винаги се провеждаше в неделя, за мен състезанието започваше в събота сутринта. Защото аз ставах сутринта в събота, отивах на там, където е самото състезание на трасето и започвахме да работим. Правихме скокове, ограждахме с сигнални ленти, правихме разни шатри там за финал и някакви такива неща. И цяла вечер стояхме на трасето и пазихме някой да не мине да ни развали нещата, които ние сме построили. Това беше много сериозен проблем. И не само за самите състезания, ами като цяло за самия спорт, че винаги имаше някой, който не ни мислеше доброто. Имаше някой, който ние му пречим, на който поради някаква причина нещо го дразним и просто минава и събаря всичко, което ние сме направили. Една седмица или 2 седмици ние строим даден скок и минава някой, 2 ретника и край. И скок няма. И това беше постоянно от най-различни хора. Постоянно ни крадяха инструментите, всеки помагаше с каквото може. Някой носи теслат вкъщи, друг носи клещи, трети носи кирка, четвърти успял да накара баща му да му даде 10 лева повече, с тия 10 лева купим 2 палета. Наистина всеки помагаше с нещо, за да има спорт. Нямаше никаква подкрепа от никой, нито от община, нито от някакви фирми, нали, такива по-големи, които да имат някакъв интерес към това нещо. Единствените хора, които ни помагаха с каквото и да е, бяха в магазин Велрай. Взимали сме пари от тях за палети, взимали сме инструменти от тях. Винаги са ни помагали с каквото имаме нужда, за да може да ни се осъществят идеите и да има спорт в града. Тук е важно да посочим, че това не е абсолютно никакъв вид реклама. От магазина наистина дават мило и драго за спорта. Винаги са ни помагали и по неговото време и след това и при нас, когато беше, абсолютно винаги са помагали, не са ни отказвали и продължават да помагат. Да, то може би не трябва да споменавам името на магазина, но да. Нищо. Единствената реклама в клипа остава това. Да, добре, съгласен съм. Така и първото състезание всъщност замина. Спомням се, че раздавахме сладоледи, раздавахме редболи, бяхме извикали мини купъра на редбол и раздаваха редболи, човек. Това, нали, да си на 15-16 години и да накараш някаква така световна фирма да дойде да ти раздава нещо безплатно на твоето състезание, за мен беше много голяма гордост. Аз знам, че сте докарали и тогава националният шампион, който е Стивян Гатев, е идвал също. Не, това беше, аз все още говоря за първото състезание. За първото. И приключи, но имаше доста така смесени отзиви тогава. Нали, аз осъзнах много грешки, които ние направихме. Една от много сериозните грешки, които направихме е да нямаме техника професионална, с която да засичаме времената на самите участници. И затова това беше есента, го направихме това състезание. Решихме, че пролетта ще направим ново. Обаче ще го направим както трябва. И тогава доста повече се активизирахме, съответно имахме доста повече време, доста неща бяхме научили, вече имахме доста грешки зад гърба си, които, нали, сме осъзнали. И почнахме доста така сериозно с Георги, ходихме буквално от фирма на фирма, от врата на врата да търсим спонсорство.
какъвто телефон имаме, който познат имаме, просто звъняхме на всички и ги молихме за каквото и да е. Дали ще е за 20 лева за гаверчета, дали ще е за 3 плаката да разпечата, дали ще е за каквото и да е. И тогава, няма да казвам пак да не става реклама, но една от големите фирми в Добрич реши, че нали, така ще ни помогне, но няма да, ще ни помогне с пари, но тези пари няма да минат през нас, просто те ще покрият определен тип неща. Като най-важното нещо, което нали, те покриваха тогава, беше да дойдат от София професионални съдии, които са от Съюза на поколезени в България, не знам точно как се води. БКС. Да дойдат от БКС, да дойдат с техника, да ги настаним, да ги изхраним за там, мисля, че 2 дена. Това беше, нали, вече дигаме много нивото, ставаме професионалисти. И направихме доста така сериозна организация, променихме гарвана, минахме през една част от гарвана и след това минахме в по-лявата част в парка. Там направихме тунел, направихме камънна река. Спомням с едно от момчета, които бяха така по-големи от нас, му отварихме цялата кола няколко пъти с такива огромни камъни. Как сме ги дигали тези камъни, не мога да се спомня. Обаче ги закарахме до гората, търкаляхме ги надолу до определеното място, копахме дупки да бъдат така до половината заровени, нали, да не се клатят. После по-надолу изкопахме 2-метров трап, където да минат вътре през трапа всички участници. Направихме по-бърз, по-бавен път и накрая съответно направихме 2 скока, един по-голям, един по-малък и състезанието свършваше в езерото, където сега е скейт парка. Сега искам да... Къде ми е турбичката, която не трябваше да пипаш? Един момент. Като го спомена това, нося нещо. Това помниш ли откъде е? Разбира се. Покажи го на някой от камерите. Ето. Това е състезанието, за което Наско говори, което свършваше в езерото. То е 2013, т.е. първото състезание е било... Това е моето първо състезание. Не е първото състезание в Добрич, но това е лично моето първо състезание, от което аз тотално се запалих. Сещам се, че карах 3 месеца, откакто си бях купил колелото. Карах, записах се на това състезание. Завърших на 20-то място от 38. Никакво класиране не съм имал, с съвсем обикновено колело. Но супер много се запалих. Тогава и Наско ми направи впечатление, че... Всъщност, извинявай, че те прекъсвам. Можеш ли да кажеш, че нали, това не е било първото състезание, което се случва в града? Да. Но можеш ли да кажеш, че примерно предното състезание е било нещо, което те е запалило, че да си вземеш колело да участваш в следващото състезание? Не точно, аз преди това не знаех много за спорта, реално. Преди това в принцип се занимавах с паркурифиране по-любителски. И след това, когато нашите ми взеха това колело, защото аз много исках колело да ходя да карам, Добата ме закара на Гарвана. И Гарвана реално е първото трасе, на което отидох, просто пуснах го един път. Край, това е. И така си остана от 2013 година. Да. И да продължа още за това състезание, направихме долу в езерото, приключваше, имаше музика професионална, едни тонклони, агрегат, за да имаме ток. Бяхме направили шатра, в която всеки участник или посетител просто на състезанието да дойде да си купи водичка, да си купи там нещо за хапване. И сладоледи имаш? Сладоледи ги раздавахме 3-4 фризера сладоледи на всяко едно състезание, между другото. Тогава дойдоха целият отбор на Бургас на Николай Желев, точно така. Целият отбор на Николай Желев дойде да участва. Обраха ни наградите. От Плевен дойдоха му доста момчета. Ти по-рано спомена името Стилян Гатев. Той тогава беше световен шампион на България по маунтинбайк. И той също дойде да участва, което нали, осъзнахме, че това, което правим, вече има смисъл. Нали, името ни се чува и някакси добре, че става част от картата по маунтинбайк в България. И така доста мотивиращо беше, пак имаше Red Bull, раздавахме. Всъщност на всеки участник, който не беше от Добрич, бяхме приготвили по една турбичка с награди, тениска, някакви химикалки, там сладоледите. Не си спомням точно какво, обаче спомням, че подарявахме на всеки по нещо. Подкуп да се върнат. Не, просто като ние го правихме по-скоро като уважение за това, че ние нямаме най-добрите трасета. Да, нашия район не е планина, при нас е равнина. Нямаме трасета, които да са супер професионални или пък с много голяма денивелация.
Но самия факт, че те се товарят в бусове, дойде цял автобус, човек от тия най-големите са 50 местни. Самия факт, че те идват до Добрич и участват, това за нас беше, нали, гордост и в знак на благодарност ние правихме жест към тях, като им подарим нещо за спомен, защото не всеки състезател, нали, успява да се класира и да вземе награда. Но всеки като се прибере вкъщи си слага там нещо на шкафа и си казва, аз бях част от това нещо. И спомням се, че правихме, задължително давахме награда за най-възрастен участник, давахме награда за най-млад участник. Мисля, че най-младият участник въобще беше на 6 години. И си спомням, че докато аз нали, бях така активен в Добрич, това момче продължаваше да кара колело. И така, после направихме трето състезание, то се получи още по-добре, правихме по-сериозни трасета, по-големи скокове. Екипа, който, нали, ние успяхме да съградим, се разшири. Доста успехи имахме и доста спънки, разбира се. Не знам, мисля, че или на второто или на трето състезание, може би по-скоро на второто, ми звънаха от полицията и ми казаха, ела, в първо районно отивам. И ми казаха, това нещо няма как да се случи. Защото трябва да се плаща някаква такса, която беше доста голяма, по не знам с колко пари на глава полицай, взели колко си часа, ама те не може да е един, трябва да са не знам с колко полицая. И общо взето трябваше да платим към полицията пари колкото струваше самото състезание. И тогава, нали, за нас това беше като край, няма как да се осъществи това нещо, ние нямаме такива пари. Едва сме успели да намерим награди, успели сме да намерим някакви там музики с съдии и така нататък. И сега изведнъж примерно 2000 за полицаи. Не си спомням точно сума, казвам примерно. И излизам от полицията и спомням, че бях сигурно света е приключил. Всичко, което до сега съм направил е било безсмислено. Обаче си казвам, няма да стане, ще го направим това състезание, не може, ще ги намерим тия пари, ще измислим вариант. И доста така се посъветвахме с по-големите от нас, с родители, с баби, с дядовци и се оказа, че ако кмета лично издаде заповед към първо районно, съответно към директора на първо районно, той има право да издаде заповед и полицаите да бъдат там, да си свършат работа, която трябва да се върши и ние да не плащаме за това нещо. И ходихме на среща в кметството, срещахме се там с служители, не знам на какви точно длъжности, подавахме заявление и в крайна сметка успяхме. Наистина тогава кмет на Добрич беше госпожа Детелина Николова. Тя успя тя написа така заповед към директора на първо районно и по този начин ние не плащахме за полиция на нито едно от състезанията, които правихме. Намерихме една такава вратичка, но не знам, може би защото на тия номерца и на плакатите има лога на различни фирми, които ни помагаха. И като видяха едно определено име, според мен, за тях това звучеше като, тук има пари в това нещо. И ние трябва да изкараме. А в същото време ние никакви пари не минаха. Тоест, минаха пари през нас, но те в момента, в който влязат, те веднага излизат по предназначение. Никога не сме имали примерно така, да речем 5 лева и да се чуем, че 5 лева какво да направим с тях. А винаги е било като откъде да вземем тези 5 лева, за да направим даденото нещо. То по-скоро влизат ти 5 лева и ти се чудиш откъде да изкараш още 5, за да вземеш нещо. Което да направиш нещо следващо. Да, доста така, всеки помагаше с нещо тогава, си спомням. И за мен беше много отчаяващо това полицията да ми иска пари да се случи това състезание. И самото отношение, което имаха, беше като кой си ти на 15 години, че правиш такова нещо. Имаш ли още право? Обаче в крайна сметка нещата се случваха. Същите тия, които ми се караха, че аз съм много малък, че нямам право да ги правя тия неща, същите полицаи след това идваха да охраняват събитието, защото имаха заповед. Така и второто мина, третото мина, дойде четвъртото състезание, там беше най-интересно, защото, както вече казах, няма в България друго състезание, което да е било без такса вход. И в същото време няма нито едно друго състезание в България, което да започва от една точка, да приключва в една точка, обаче да има две различни трасета. Това там вече, всъщност ти и Добата бяхте инициатори на самото нещо, аз по-скоро помагах на вас.
А, Тогава реално между другото се случи щафетата да ни предадеш този опит и тия знания, за да може да се случва за в бъдеще и да, това нещо. може би аз взимах това, което мога да взимам. Опита, който натрупах, нали, с тези състезания. Аз осъзнах, че в Добрич не мога да направя нещо по-добро. Аз лично не мога. Но и нали, това беше така като върха за мен самия. Бях готов във всеки един момент, ако някой пожелая да помогна, нали, също да го развие, защото нали, следващия може да бъде по-добър от мене, може да направи нещо по-добро от мене. Никой не знае. Ти в момента продължаваш да помагаш. Факта, че в момента сме в Пловдив, докато той между другото в момента е на работа и не знам в обедна почивка ли си. Не, в работно време съм. В работно време и все пак е намерил начин да дойде да го снимаме това набързо. Аз съм дошъл от Варна за деня, да може да го снимаме, така че винаги има начин да се намери да се случи нещо и факта, че все още той ни помага това нещо да се развива е супер. Аз винаги бих помагал с каквото мога наистина, по какъвто и да е начин. Много съм за, много искам това нещо да съществува, много искам града като цяло да се развива, спорта да се развива. Така че, разбира се, с каквото мога бих помогнал. И така, трето състезание, като го правихме, тогава ни се наложи да пуснем една такса вход от 5 лева, защото може би 3-4, вече бяхме публикували датата на състезанието. Аз тогава, доколкото се сещам, между другото не знам дали ме лъже. Мисля, че даже и Николай Желев не беше помогнал от българския отбор. Точно така, сега ще обясня. Да. Всъщност първо да обясня, че идеята за това четвърто състезание дойде от теб и Добата. Вие тогава, доколкото спомням, с една Тесла отидохте и направихте цялото трасе. И казахте, много хубаво трасе става, дайте да правим състезание. Казах, добре, правете го, аз ще помагам. Така беше, заедно ходихме, заедно обикаляхме, подавахме заявления, спонсори, дали то вече беше една тъпка на пътека тогава. Не. Беше ясно и систематизирано. Обаче, мисля, че точно за съдиите в последния момент се оказа спонсора и нямаше откъде да вземем пари, за да им платим и да ги настаним. За съдиите тогава случая, по мой спомен беше, че пак искаха да им платим настанявания, нощувки. Да, то винаги е било така. Сумата, която е, в принцип, е адски голяма сумата на БКС за измерване и затова се сещам, че Батилян тогава от Велрай намери измерване, което беше, в принцип, измерват рали състезания на коли. Не знам дали се сещаш. Имаше нещо такова, да. Не, бъркам се тук. Не, имаше един момент, в който ние нямахме пари да го покрием това нещо. И тогава въпросът на Николай Желев от Бургас ми писа във Фейсбук, защото идваше на всяко наше състезание. На първото не дойде, на второто, на третото идваше. Много така му харесваше нашата организация и той никога не забравя, след едно от състезанията беше написал, че по-добра организация от нашата няма в цяла България. Той ходеше тогава с отбора си в цялата страна и в Гърция, мисля, че беше ходил, в Румъния беше ходил на някакви състезания, за Румъния не съм сигурен. Да. И той беше подал заявление, че ще участват в самото състезание. Ние като разбрахме, че нали, нямаме пари за да го направим, казахме, че ще пуснем такса от 5 лева и тогава Николай ми се обади и ми каза: знаеш какво, аз ще пратя парите, кажи колко пари ти трябват, аз ще ги пратя, това нещо трябва да се случи. Не може това събитие, тази организация да умре заради някакви си там пари. Аз ще ги дам от собствения си джоб, просто направи състезанието. И всъщност той така ни даде мотивацията и благодаря на него всъщност се случи. Къде е Бургас, къде е Добрич, защото нали, този човек, той нищо не печели от това нещо, той просто искаше да развива спорта в България. Ние искахме да се развием спорта в нашия си град. И той дойде и ни помогна тогава, пак дойде с отбора си, пак участваха. Интересно състезание беше, защото формулата беше, че тръгваш от едно място, минаваш през едното трасе, финишираш, след това минаваш втори път през второто трасе. Затваря се първия участък. Да. И накрая времето от двете трасета се сумира и с крайното време вече се отиваш в класацията, генералното класиране. Беше доста интересно, но също не се беше случило в България това нещо. Тоест, мога да кажа, че ние сме били иноватори в този тип как да се случват нещата.
И така всъщност след това състезание аз завърших училище. Между другото състезанието беше деня след рождения си ден. Аз изкарах рождения ден, правейки трасето и забивайки колчета и опъвайки лента. Много добре си спомням. Но пък беше... Виж, тук сега е време за второто нещо от турбичката. Добре. Заради всеотдайността ти към цялостната култура на спорта в града и към всички деца и подрастващи и така нататък, заповядай тази награда. Много ти благодаря. Това палет от някой от гостите ли е? Да, палете. Между другото, точно дъска от палете. Тематично е. Супер. Пример за децата. Благодаря много. Това е чест за мене. Тук ще я сложа да я виждат, да и се радват. Аз ще се радвам. Със сигурност. Наистина ти благодаря. И ние много ти благодарим за всичките тия години, в които помагаше. Моля. Ти не помагаш, ти го създаваш това нещо. Всъщност, ако Георги не беше казал, дай да правим състезание, нищо нямаше да бъде същото. Самата идея, всичко тръгна от него, доста малко го споменах в разговорите до сега, но през цялото време той беше равно до равно с мен и ние правихме заедно всичко. Просто той беше 1-2 години по-малък от мен, така аз бях малко по лицето на цялото нещо, но без него нищо също нямаше да се случи. Това също е много важно да го кажа, че той бил като инициатор. Той си беше инициатор, наистина. Всички момчета бяха, и Иван, и Явор, и всички. Няма да споменавам имената на всички, защото те бяха прекалено много хората. Наистина всеки помагаш с каквото може. Някой носеше телот вкъщи, някой носеше брадва, тесла, който каквото има, с каквото може, допринасяше, за да се случва това нещо. И сега, когато виждам, че вече не е така, много ме боли. Добре. Ако искаш да засегнем следващата тема, която ни е за общината, отношението на общината като цяло към трасето Гарвана, като тук идва момента, в който ще вметна, че аз преди този клип направих едно малко проучване, като ходих до общината, изисках разни документи, които сега най-вероятно ще ви кача на екрана да ги видите. Като накратко, проекта за Гарвана се състоя... Проектът е одобрен 2013 година за Гарвана. Искаш само аз да ти разкажа малко история за там. Да. Когато започнаха да правят реставрация на парка, някакъв ремонт там, имаше имаше 8 проекта и гражданите на Добрич трябваше да гласуват кой от тия проекти да спечели, самото финансиране. Да. Финансирането беше, ако не се лъжа, на 2 транша по над 5 милиона всеки транш. Много пари са там. Да. Но това включваше за целия парк. Да. Абсолютно целия парк, за езерото, за скейт парка и така нататък. Всички пейки, осветления, всичко, което виждате в момента е благодарение на тия проекти, които се случваха. И от тия 8 проекта, ако не се лъжа, 4 не отговаряха на самите изисквания, съответно те направо отпаднаха, не можаха да стигнат до гласуване. Другите 4 проекта влязаха за гласуване, двата не бяха кой знае колко интересни, но имаше 2 проекта, които бяха така доста силна конкуренция помежду си. Единият съответно е този, който виждате в момента с скейт парка, другия не си спомням детайли. Но си спомням, че другия проект всъщност имаше доста така голяма сила и доста хора го харесваха, особено от по-възрастните. И аз тогава ходих с едни папки и ходих по училищата и по класовете, намирах инициатори, които да събират от собственото си училище, от собствения си клас, подписи, за това да се случи дадения проект, който е в момента. Това, което ние виждаме. Бяхме оставили на много магазини, такива листи, ходихме по центъра и спирахме хората да ги молим да гласуват за определения проект. Като единствената изгода, която ние имахме в цялата история, беше просто да има трасе, по което ние да караме. Не да ходим да се чуем откъде да изкараме 5 лева, за да се направим скок, ами да дойде един професионалист и да ни го направи, за да може ние да караме там. И тогава, ако не се лъжа, пак няма споменавам имена, но имаше друг така инициатор, който също беше доста заинтересован, пък да има скейт парк. И той така също беше активен. Активизирахме се, доста работа свършихме и в крайна сметка успяхме и спечелихме проекта, който ние искахме, той спечели.
И ремонта започна, но се оказа, че байк трасето, Гарвана, остана за втория тур, втория транш на парите. Съответно, първият транш беше стигнат до изграждането на скейт парка. И може би 2 години по-късно направиха и Гарвана. Когато завършиха Гарвана, аз вече не бях в Добрич, но това, което видях като изпълнение, въобще не ми хареса. С оглед на това, че ние винаги сме работили, нали, както по-рано говорихме, с две Тесли правихме цяло трасе, а сега влизаха бобкат, влизаха бакери, влизаха каква ли не техника. Виж, проблема тук според мен идва точно тая техника, идват с някаква професионална техника, идва по спомен, тогава беше, в смисъл като дете си сещам, че беше пътно-строителна фирма. Да, знам коя е фирмата, Така. сега няма да Няма, споменаваме. не споменаваме фирми в никакъв случай. Въпросът е, че те влязоха и когато решиха в крайна сметка самите работници, не говоря за архитекта, с архитекта сме имали много полезни разговори, но за самите работници, когато ни питаха, примерно, нещо как да го дооформят, ние си давахме мнението, но след като го дадем това мнение, те просто изказват това, което те мислят и най-накрая правят това, което те мислят. Отделно, едно изречение от единия работник тогава. Когато го питахме защо трасето навсякъде е широко, мисля, че е 2 метра и половина, ако не се лъжа 3, отговора беше вие като стартирате по едно и също време, нали, трябва да се изпреварвате. Кой е казал, че трябва да финиширате по едно и също време? И да, в смисъл, идеята беше, че просто не беше проследено изпълнението на проекта според мен и не беше качествено изпълнен проекта. Иначе като чертеж, като скица, като идея беше доста добре, но просто беше некачествено изпълнено цялото нещо и съответно след това не беше проверено и оттам дойде целият проблем. Занемари се и така. Не, за мен просто хората, които са го правили, те не са професионалисти в това нещо. Да. И оттам идва проблема, нали? Едно е да направиш скок, по който да скочи, нали, всяко едно дете. Друго е да направиш скок, който да бъде за малко по-напред, нали? Има си значение. За бобкат. Да. И това, че имаш професионална техника, не означава, че ще направиш професионално съоръжение. Да, така е. Напълно съм съгласен тук. Общо е, че няма някой, който специално в този спорт да разбира и да се включи и да каже, абе момчета, така трябва да го направим. Лошото е, че имаше кой да извикат тогава, в тия времена, тогава Concept Creative, които поддържат трасета, дали ще е на Витоша, знам, че и в Пампурова и Боровец също. Точно така, аз трасето им в Боровец го познавам от до, обикалял съм го абсолютно без да превеличам над 100 пъти, съм го извървявал пеша и съм гледал всеки един скок, всеки един вираж, всеки един палет, всяка една дъска как е направена, защо е направена. Това са точно хора, които знаят какво правят и го правят с желание. И най-малкото, което можеше тогава според мен да направят тия фирми, които го извършват това изграждане на трасето, е да се консултират с такава организация и да поискат помощ за изграждането. Най-малко. Ами аз смятам, че човек иска помощ, когато осъзнае, че не може нещо, а хората, които са го правили, явно са можели всичко. Това е грешката, нали? Първо това е грешката на всички нас, че ние не сме успели да го проследим достатъчно и да направим достатъчно качествен контрол. Нали, започна от най-ниското стъпало, защото ние в случая в тая иерархия сме най-ниското стъпало. След това вече идва и самата община, която някакси никога не съм срещал в нея инициаторство и някакво голямо желание този спор да се развие в града. Не знам как да го определя, но винаги съм смятал, че когато ти сам искаш нещо, правиш всичко по силите си, това нещо да бъде добре. А ако, нали, общината не прави нищо по силите си, може би просто не иска това нещо да бъде добре, не съм много убеден. Каквото и да си говорим, не е много печеливш спорт в Добрич. Но той никой не говори за печалба, нали? Това по-скоро е хоби. Да. И от това хоби се отсяват най-добрите и те стават състезатели. Но за да се стигне до състезание, ти първо трябва да, нали, на хоби ниво да караш колело. Обаче като няма къде да караш колело въобще, ти никога няма да се запалиш, никога няма да станеш професионалист това нещо. Тук искам да добавя, че реално за такова нещо, за да има проследяемост, да има, примерно, да мога да изисквам аз, примерно, от общината да направи проверка или да изгради нещо и така нататък, аз трябва да съм някой, не трябва да съм просто частно лице, трябва да съм клуб. Липсата на клуб в града е един от факторите, според мен,
които пречат на развитието на спорта. Разбира се. Като към момента, преди няколко дни от Младежкия консултативен съвет към общината, мисля, че бяха хората. Да. Ама един момент да не се... Общински консултативен съвет по въпросите на младежта към кмета, нали? Се свързаха с мен и ми обясниха, че днес в момента имат среща даже с заместник кмета, като те като организация са поели инициативата да подхванат реновирането на Гарвана. Което е много хубаво, защото при положение, че нямаме клуб, нямаме организация, която да го изиска, те са се подхванали. И реално има някакъв шанс да се помогне на децата и това нещо да се доизгради Гарвана. Въпросът е колко адекватно ще се направи, нали? Но... Това е една страхотна новина, но ето, че ние с теб имаме нова задача. Ако те наистина успеят да направят нещо по въпроса и ако някаква техника влезе там да работи, то трябва ние да проследим как те си вършат работата. Да. И всъщност всеки, който кара или всеки, който просто минава през това трасе, ако види нещо нередно, съответно да подаде сигнал, че нещо не е както трябва. Това е наш дълг, смятам. И не само в колоезденето, в държавата ни като цяло. Винаги, когато видим нещо нередно, то трябва да сигнализираме, че се случва нещо неправилно. Да имаме някакво участие, защото наскоро имах разговор с едно момче, което супер много се отчаява просто от спорта в Добрич. Каза, че просто едва ли не, нали, няма смисъл, няма шанс за развитие на спорта в Добрич. Просто няма смисъл и се е отказал, което мен до някъде ме навежда на мисълта, че, нали, слуша някой по-голям от него. Набива му се това в главата. Но това момчето просто е с закърнялото възприятие, че няма да се случи нещо и то няма да направи нещо, за да го развие. Разбираш? Няма да предприеме някакви действия. Когато ние бяхме на тия години, за нас нямаше такава възможност. За нас беше като, ако ние направим нещо, то ще стане по-добре и за нас ще е по-добре. Именно, докато сега се чака едва ли не на готово. Има една шепа деца, които се занимават и го движат това нещо, но... За съжаление, не знам какво ти кажа. Има явно такива хора, които не вярват в самата идея, но пък и по наше време имаше такива. Въпросът е, че ние повече вярвахме в себе си, в това, че ако правиш нещо, то ще се връща двойно-тройно и става по-добре. Да правиш нещо е по-добре от това да не правиш нищо със сигурност. Със сигурност. Добре, и добре да прехвърлим към идеята, Боже. Към факта, че в момента Гарвана е тотално занемарен. Трасето е разрушено. Обекти от трасето са разрушени, за да се препречи влизането на хора в Гарвана. За пример давам двата моста, които в момента са разрушени, за да се направи стена към трасето, струват 30 000 лева. Така, тези двата моста, аз доколкото се сещам, първо изгниха, защото не бяха импрегнирани, не бяха обработени по абсолютно никакъв начин срещу влага, дъжд и така нататък. И второ, сега, нали, тотално се изсякоха и се сложиха като стени. Това е само един пример. Отделно друго нещо е, че от трите линии, които бяха през цялото трасе на Гарвана, които се направиха, реално само една се използва, защото другите две просто бяха толкова неизползваеми, че обрасоха и те даже вече не се виждат. Аз там си спомням, че имаше проблем с един от скоковете, когато скочиш и самия скок те изхвърляше върху едно дърво. То не е дърво, проблема там беше, че единият скок, той идеята му беше да е трапец, но когато се засилиш достатъчно, хвъркваш в основите на моста, който е след това. Да. И реално основата е един голям кол, който стоеше след попивката и може да нацепиш в него. Страхотно. Още по-екстремно става. Това е идеята. Но да, според теб, защо? Как може да се подобри това нещо? Това трябва само контрол. Трябва контрол от общината най-вече. Трябва контрол от орган, който името му се чува, мнението му има значение и от гражданите. Когато, нали, в България така стоят нещата, че когато някой гражданин подаде жалба срещу дадено нещо, съответните органи са длъжни да го проверят, най-малкото.
И съответно, ако тия органи вече преценят, че трябва да се направи нещо по въпроса, съответно да направят нещо по въпроса. Така че ако всички ние наистина подадем жалби и дадем сигнали, че тези неща не са както трябва, смятам, че общината е длъжна да се свърши работата. Или хората, които работят и взимат заплата, да си свършат работата. И същите тия хора, които сега работят, надявам се да имат деца и тези деца да карат колелета и да знаят, че техните деца нямат къде да карат, защото те не си вършат работата. То най-малкото, когато нямат къде да карат, те пак се намират. Въпросът е, че в града по стълби застрашават други хора и стават грешки, фалове, блъсканици и така нататък. Разбира се. И не е приятно, докато ако се направи едно-две такива трасета, които да са обезопасени, където да не влизат пешеходци, тогава няма да ги има тези проблеми, няма и да има тази очевидната омраза към хората, които карат велосипеди в Добрич. И така. Да. Другото нещо, дори в момента родителите, ако гледат, подавайте ги тези сигнали. Ако не са родителите, ако сте деца, кажете на родителите си да подадат сигнали. Като цяло от някъде трябва да тръгне това нещо. Трябва със сигурност и в крайна сметка всичко това, за което ние говорим, е спорт. Смятам, че всички сме съгласни, че спорта, какъвто е той сам по себе си, той е нещо хубаво, нещо приятно, нещо полезно, нещо, което изгражда характер, изгражда сила в един човек. Затова смятам, че това, което ние правим в момента е изключително важно и би трябвало да бъде и полезно. Ако искате да помогнете и вие, просто изгледайте видеото до край, помислете върху всичките теми, които ние отваряме в момента, по които говорим и преценете какво може да направите. Всеки един от нас може да помогне с нещо, стига да има желанието, разбира се. Добре. Според теб, децата мързи ли ги в момента и има ли влияние примерно телефона, TikTok, социални мрежи? Със сигурност, нали аз съм израснал във времето, когато нямахме телефон и първият телефон го получих в 7-ми клас. Той като цяло ядеше пясък като дете. Разбира се, всички сме яли. Израснах с топката, израснах с стражали апаши, с жоланка. Съответно, после доизраснах с велосипеда. Всеки божи ден карах колело, ходих на училище с него, прибирах се от училище с него. В събота неделя карахме по 50 км извън града, ходихме до някое село, само да пием вода от чешмата. Да, така беше. Батерията на телефона ми падаше с 2% на ден. Да, беше с копчета, но не го ползвах. Но считам, че телефоните тогава, това, че не ги ползвахме и че ги нямаше, на нас ни помагаше за това да караме повече колелета и като цяло да спортуваме повече, защото сам каза, че преди колелото си скачал в фриран паркове и така нататък. Нали, аз съм минал през това нещо и това отново е било, защото не съм имал с какво друго да се занимавам. Не съм имал телефон в ръката. Смятам, че телефоните много пречат за спорта като цяло, но смятам, че и много помагат. Защото имам много клипове, имам много видеа, имам много уроци, които нали, ако ги потърсиш и ги изгледаш, могат да те мотивират да станеш много по-добър в дадената сфера. Значи реално нагласата е важна. Разбира се. Просто трябва да се прецениш, искаш или не искаш, но смятам, че трябва да имаш и условията. Нали, ако искаш да се набираш на лостове, обаче нямаш лостове, къде ще се набираш? Ако си много мотивиран, ще се набираш на някой дърво, примерно. Ако не си мотивиран, ще намериш оправдание. Според мен, ако не си мотивиран, ще се набираш на дърво и ще намериш мотивация да си намериш лост. В този случай. Добре. Как се кажеш, така ще? Коя тема следва? Че ние по принцип ги умешахме много, не знам дали усетиш, че въобще не караме по сценарии. Но това ме е хубавото, защото така се получават някакви стойностни теми. Според теб, каква е разликата между консуматор и създател? Какво означава да караш, но и да поддържаш? Каква е границата? Аз винаги съм бил, специално аз, винаги съм бил от създателите, не съм бил от консуматорите, защото моето колело никога не е било от най-добрите, никога не съм карал. Аз между другото от тия 4 състезания не съм се пускал на нито едно от тях. Даже си спомням, че на едно от трасете се пуснах
2 или 3 дена след като приключи състезанието за първи път. Аз не го бях карал никога след самото трасе. Просто другите момчета, които караха, скачаха и казаха да става или не става, дай да го преправим и така. Аз го скочих след състезанието, между другото брат ми дойде, скочи го, падна и се чупи ръката. Не знам дали знаеш това нещо. Той на кое? На стадиона, където приключва състезанието. Аз там мисля, че участвах 2012. Да, нещо такова. Аз там още не карам. Там всъщност той не можа да скочи, ами по-скоро го достраша. И имаше два финала. Единият финал беше с голям дроп, доста висок. И другия беше по един полузавиколен път и така скачаш едно малко скопче. Че за да минеш от който и да пътя, така се разклоняваха и по средата имаше едно като пропаст малка. И брат ми не можа да вземе решение дали да скочи или да мине по безопасния път и падна в дупката по средата. Аз мисля, че го... И се чупи ръката. Карал там, да, той беше малко, точно като издълбано. Да. Да, случват се такива неща. В крайна сметка това е екстремен спорт, колкото и да е, и на всичко отгоре брат ми никога до този момент не е карал, нали, в гора, по камъни, по скокове и така нататък. Нали, в крайна сметка трябва да има някакво надграждане, по-малко към по-голямо, към по-голямо, към по-голямо. Но то понякога е до късмет, защото пък, примерно, моя брат преди доста години на Теслата, на трасе, което аз също съм го правил с тези двете ръце. На края на трасето се сещам, че имаше няколко пънчета, които нарочно ги оставихме да е по-интересно. Даже ги боядисахме с боя, за да може да се виждат. Защото те не са опасни реално, там няма никакъв елемент, който да те подтикне, обаче брат ми там му е занесла задната гума, претърколил се надолу и бедрото му беше чупено на две. Точно от тия пънчета, които аз също бях оставил. И от цялото нещо е и до късмет, но както казваш, трябва да има някакво надграждане, човек да не се надценява, но и да не се подценява. Ти ако се подцениш, никога няма да станеш по-добър. Именно. Много е важно, нали, да споменем сега, че екипировката също е много важна. Най-малкото е задължително поне каска. Да не говорим, нали, вече за ризници, за наколенки и така нататък. Каска няма... Каска, без значение дали... Всъщност то даже законът го задължава това нещо, но качите ли се на това колело, задължително трябва да сложи каска. Сещаш ли се преди, не знам, при вас динозаврите едно време, когато сте започвали да карате, нали? Дали го е имало, но аз като започвах да карам, аз винаги карах с каска и бях подиграван 90% от децата, защото карам постоянно я нося с мен. Аз просто като не я сложа, не се чувствах комфортно да скачам, защото ако се изключава, наистина си пукам главата. И за мен това е доста странно, защото по мое време даже беше гордост да имаш най-хубавата каска, най-безопасната, най-скъпата. Момчета повече носиха каската, отколкото си караха колелетата. Но да, каската е задължителна. Аз се сещам, между другото, Иван идва, защото ни бяхме от един клас. Идва на училище с каската. Да, той си ходи с колелото. Знаеш ли всъщност, не знам... Пък живееше до училище. Не знам кой беше... Правим Теслата, обаче първата част. Горе до къщата? Да, просто не трасето, което вие направихте с Теслите, ами по-старото трасе. Да, Комара. И го правихме там и имаше едно дърво, нали, което е паднало с времето, обаче основата му беше там, в земята. И с всякакви брадви, и с ретници, с какво се опитахме да го махнем, не става. И не знам кой точно беше, обаче засили се, мина двата виража, падна и с каската си удари пънчето и пънчето се изкърти. И съответно на човека нищо му нямаше, обаче трупчето вече го нямаше. История мисля, че я знам. Добре, как мислиш, че като цяло този спорт ти е променил живота? Какво мислиш, че дали те е направил по-добър? Със сигурност. Първо аз вече, нали, по-рано казах, че аз винаги бях с колело. И до ден днешно си карам, когато имам възможност в града, в парка, по някакви там малки склончета. Във Варна живея съответно и доста така, като имам възможност карам. Но това, което със сигурност ми даде е това, че ако завъртя още 2 пъти педалите, аз ще мина още 10 метра. Тоест, ако положа още малко усилия, аз ще стигна по-нагоре в живота. И това така ме научи, че без значение дали караш колело, дали играеш тенис или футбол или каквото и да е,
или просто искаш да имаш фирма, бизнес, каквото и да е, ако дадеш още малко усилия от себе си, ако излезеш още малко от зоната си на комфорт, със сигурност ще станеш по-добър и ще стигнеш по-надалеко. Това е едно от нещата. И второто от нещата е, че покрай тия състезания, които организирахме, аз много повярвах в себе си и така изградих малко самочувствие, че мога да постигам неща. Мога да постигам нещо, за което има значение за мен. И до ден днешен тия качества ги използвам и работата ми в момента е свързана с това нещо. Просто да не се отказвам и да продължавам. Така че да, специално този спорт, специално колоезденето, винаги ще остане част от мене. Надявам се един ден, като имам деца, и да ги възпитам и да ги науча на същото нещо. Аз можех да карам колело долу-горе малко след като можех да ходя, така че надявам се моите деца да стане същото. Ева. Добре. Кои мислиш, че ти бяха най-силните, най-златни години в този спорт като период? Накратко. Да, аз вече доста отворих темата, това много рече ще покажа. 2013, съответно 2012, 2013, 2014, това бяха годините, където аз активно се занимавах с това нещо и с тия състезания. Тия 3 години ги слагаш като най-златен период. Да, след това съм карал колело, но съм карал доста по-любителски. Мен идеята ми на въпроса е просто да покажем на зрителите в колко време се е случвало това нещо и се е случвало. А това нещо за мен говориш ли за града като цяло? За теб говоря, кога ти си го движил. Това са годините, от 2012 до 2014, нещо такова. Да. Това бяха годините, където събирахме по 30-40 човека и отивахме да караме. Това бяха годините, където... Знаеш какво сме правили? Излизали сме в 12 вечерта, бягаме от вкъщи, взимаме си колелетата, отиваме, пускаме се 2 пъти и се прибираме. Така, сядаме на компютъра, в чата се разбираме, да, просто толкова важна част беше за нас това да караме колелета ни. Просто чакахме всеки удобен момент да отидем да караме. А знаеш ли какво беше, когато открием ново трасе, когато открием нова пътека? Ако аз го открия днеска, то целият град ще знае максимум до 2 дена. Всичко се разчуваше веднага. Ако някой падне, нещо се направи, до 3 часа всички знаеха. Времената бяха други, просто всички караха, беше много яко. Един от най-важните ми хора, включително и с тебе, се познавам благодарение на това нещо. И още много други хора, нали така, и до ден днешен поддържаме контакт. Приятели сме, близки сме, вече тотално различни хора, с тотално различни, нали, намерения към живота, но онази обща стойност, която ни е носило велосипеда, нали, колоезденето тогава, и до ден днешен ни свързва. Така че пожелавам го на всеки. Просто намерете едно нещо, в което да се влюбите. Дали ще е колелета, дали ще е някакъв друг спорт. Задължително трябва да има нещо такова, което така цял живот да остане във вас. Добре. И последно нещо, което искам да ти задам като въпрос. Като цяло, има ли някаква... То ти всъщност каза за кое най-много те боли в момента, но има ли нещо, което ако сега, примерно тук, съберем най-активните деца от сегашния период, които се занимават с спорта в Добрич, има ли нещо, което искаш да им кажеш? Искам да им кажа просто да не се отказват, да седнат да помислят малко какво искат и след това да се направят един план, по който да действат. Ако искат да карат колелета, нека да се направят хубави трасета. Това, че имаш колело за 10, 15, 20 хиляди, не те прави добър байкър. Първо. Искам това нещо всички да го знаят, че колкото е скъпо колелото, не те прави толкова по-добър. Няма никакво значение. Аз съм карал с колело за 200 лева, карал съм и колело за 5 бона и съм бил еднакво добър. И на двете колелета. Обаче това да мога да направя още един скок или да мога да направя по-хубав вираж и това да мога това нещо да го предам на някой след мене, всъщност е било много по-важно. Искам да виждам младите как се забавляват, как се събират заедно, как спортуват и как имат една обща цел.
Това, което искам да пожелая, просто нека всички да бъдат заедно, да се уважават и да градят. Добре. Надявам се да сте го разбрали. Защото ти не ме разбрали. Да. Така. Добре, ти имаш ли нещо, което искаш да добавиш друго? Не. Добре. Надявам се просто това, което правим в момента, наистина да има някакъв смисъл. Надявам се по-висшите от нас, по-големите от нас, по-значимите от нас да го видят това нещо, да се замислят, че всъщност в Добрич има изключително много деца, които или ще направят нещо смислено с живота си, или ще направят нещо лошо с живота си. Смятам, че аз успях да направя нещо смислено и колоезденето е една от причините да направя нещо смислено в моя живот. Ти насочи доста други хора да направят нещо смислено с живота си. Точно така, нали, надявам се да разберат, че това е още едно средство, което да подобрим живота на младите, на децата и да им дадем правата посока. И така, че да се активизират и те също да направят нещо. Нали, ние правим това, което можем, в случая сега. Тия, които могат да направят повече от нас, нека да го направят, да си свършат работата. Да. Добре, като обобщение казваме, че това е Младежкия център, Младежкия дом, имат европейски проект, беше преди, ако не се лъжа, събраха доста млади образовани хора с висше образование, които да правят нещо смислено за младите хора в града. Нали, това беше идеята тогава. Между другото мислех, че този проект вече е приключил, но явно не е. И щом се вземат с това нещо, те са един от инструментите, чрез който може нещо да се случи. Да. Просто когато нали, бяха нашите златни години, така да го нарека, те бяха насочени в други насоки. И това, че сега нали, колоезденето попада по тяхно полезрение, това е нещо много хубаво. Те са част от общината, от общинските институции, нали? И тяхното мнение е доста важно. Надявам се техния контакт с хора като нас, нали, хора, които са били, хора, които ще бъдат част от колоезденето на града, да доведе до по-сериозни разговори и съответно до някакви действия. Да, точно това тръгнах да казвам, че за финал обобщаваме, че от Общинския консултативен съвет по въпросите на младежта днес са на среща с заместник кмета, като аз лично ще ви държа в течение с ситуацията. По принцип планирам още няколко разговори по темата с други хора, от които още чакам одобрение за срещата, дали ще да насрочим среща и така нататък. Движи се цялото нещо, така че когато имам повече информация, ще ви информирам. Работи се. От вас се иска единствено да натискате, да правите трасетата, да пускате сигнали, ако има нещо нередно. Ако искате и на мен казвайте, аз съответно ще предам на тази институция. И така. Да кажем да споделят на другите, да могат да чуят. Да. Споделяйте клипа. Не заради гледанията или нещо такова, ми заради споделяне на самата идея. Ако искате, сабскрайбвайте, ако искате, лайквайте. Знаете, че никога не го казвам в клиповете. Може да съм го казал преди 5 години, но сега вече бягам от тия неща. Важното е, споделяйте самата идея, споделяйте това, което сте чули, помислете над него. Помислете над думите на Бат Наско. Качи малко снимки от старите състезания, от наградите, да видят какво е било. Да, аз имам, между другото, доста имам. Сигурно скачи, така да... Защото едно е да го чуеш на история, друго е като го видиш визуално, как са изглеждали, какво сме правили. Аз имам всичките снимки, примерно 500 снимки имам в моят профил във Facebook отделно от състезанията. Не можах да ги кача по никакъв друг начин и просто ги качих в профил. Ще имам задачата да му разгледам профила обстойно. И така, добре. Друго нямаш да добавиш? Да сме живи и здрави. Да сме живи и здрави. Той между другото го е казал Николай Жилев от Бургас. И така. Искам да благодаря на всички хора, които тогава бяха с нас и на всички хора, които сега ще направят нещо по въпроса. 6 точки, братчета ви. Добре, имате чао от нас, държим ви в течение и до следващия клип. Помахай.